Юношите младша възраст на Ботев завършиха наравно един на един като домакини с Искър 1923 Роман. Момчетата на треньора Любен Любенов започнаха по-уверено в мача и още в седмата минута след пробив от дясно и добра асистенция на Алекс Иванов, Томислав Маринов прати топката в мрежата за 1-0. Момчетата на Иван Нинов обаче не се предадоха и в 35-та минута изравниха. Точен за 1-1 бе Бенчо Лазаров. Врачани не се предадоха и продължиха да атакуват, но така и не успяха да намерят верният път към вратата на гостите. Тимът на Искър 1923 завърши двобой с човек по-малко, след като главният рефер Владимир Палански отстрани Емануил Маринов за втори жълти, респективно червен картон.